Можем да излезем на пътя за Лангли или да минем през Ридли. Какво предпочиташ? Ще ми се да взимаш самостоятелни решения. Добре, ще завия по шосе Б, което води към Лангли. Предпочитам да отидем в Ридли. Знаеш, че харесвам Ридли. Реших да отидем в Ридли. Ще обърна на бензиностанцията. Предпочитам първо да видя татко. Ляв завой към татко. Като се замисля, може би е за предпочитане да си отбием при него на връщане. Обратен завой. Не, съвестта ме гризе. Татко е на първо място. Пак наляво към татко. Внезапно ми хрумна, че май е по-добре да отидем до Карлдън Хол, преди да се струпали много хора. Внезапно хрумване. Гледай велосипедиста. Гледам го, не откъсвам поглед от него. Не караш ли много бързо за населено място? Спазвам ограничението. Пази се от камиона. Какъв камион? Хубава работа. Не виждаш грамаден камион? Къде е? Паркиране отсреща. Защо да се пази от камион, паркиран от отсрещната страна на двупосочно шосе? Стоп! Какво пък сега? Не мога. Отвътре нещо ме гризе. Искам да видя първо татко.